Здравейте, зрители, това е трети епизод от GTA San Andreas. Ще играем пак в моя свят, но днес изпълняваме мисии. Аз съм го изпълня малко мисии, докато мисля на какво ще снимам. Тоест на какво. Съжалявам за грешката. Все пак. И Айзак ми. Да, всяко до... така. Да излезем от къща. И ето унази мисля няма да минаваме. Да вземем мотора. Не, няма смисъл. Мисля по-невероятно оръжие има. Това може да гръмне кола за много малко време. И се ще покажем, например. И, например, е тази кола. Видяхте ли? Много мощно оръжие. Пък човек, вижте колко бързо кола. Само ме стигнахме мишката. Сега да минаваме тази мисия. Ох, ще къднем кутии, как се минаваш тази мисия. Мога да я мина няколко мисии, зависи колко време съм. Оф, бъркахме пътя. Да бъде културни граждани сега. Това вляза в къщата на един и ще му крада някой дрога, май не съм сигурен. Докато стане нощ, има 7 минути. И ще да си поправим колата. Опа. Шибани стълбове. Ако се буде, мишата се е провалена. Май са шип се взема. Не знам. Това е много бавно и ма дразни доста. Трябва да ги забързам малко тези. Оф, трябва да заменим мотор. Сега ще заобиколим. Хайде де. Давай, може да го качиш. Може, давай. Така стигнахме. Ще слагаме някакви невидими маски. Опа, чай, че ударих пича. Пам, пак се. Тихо. Не. Не, събудилко. Не, место е провалено. Дай да сме завязал, не е честно. Съжалявам, че изпълнихте мисията, хора. Това беше от мен за сега. Сега си караме да върху етъс. Пак. Готово. Те сме се дразнят. Довиждане от мен за сега. И до скоро. Забравих, хора, да ви кажа. Абонирайте се, лайквайте. Коментирайте. Абонирайте се също за моите приятели VortexBG и RazerGamesBG, те са на яки пичове. Довиждане от мен за сега и до скоро.